DesktopBG предлагат мощни геймърски компютри, както и яка периферия. Освен това, с промокода G47 ще получите 3 или 6% отстъпка и ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем Dirty Bomb, където ние ще играем прокси, тъй като за нея имам най-хубавата карта, която имам от всички карти, които имам. И нашия пич тук е умрял, ей там има някакъв друг пич, тук има ли бомба, няма бомба. Те са заложи някакво C4 отбора ми, ще седи и ще го гледа, защото са нещастници. Аз влизам и дефюзвам C4-то, защото съм батка, това мога само да ви кажа. Хвърляме една мина и там. Един този снайпер му влизаме и така. Колим го. Хвърляме му една мина отгоре. Клякаме въгъла и чакаме. Презареждаме. Също вижте пистолета ми какъв е лъскав. Ама сребърен. Обаче този пистолет много дразни. Пцум, пцум. Пистолетите не правят пцум, пцум. Hello. It's Habibi. Това дали се оплаши? Оооо! Гачотна го! Хедшотна го с пистолетчето е така плъп, отдалечи. Пак ли е там? Чакай, някой се гръмна мината ми. Хвърляме още една мина. Тя ги хвърля като фризбата тия мини. Need a medic. О, дали стъпка? Не, това сега ще направи някаква схема от тето. После ще му скокнем отгоре, е така. Ще го набучим. Хоро трябва да го ти и багнете, да знаете, че е дошъл в грешната махала. О, защо са толкова много, бро? Отидах на грешното място по грешното време. Бях в грешната махала. Някой настъпа мината, а? Дъргон, лефт. Сега. О, 10 секунди, още ще съм мъртъв ли? Аз съм много слаб. Сега ще паднем заради мене. Изкачваме се. Трябва да се скачим. Ето на първия пич се казва Hot Guy in Real Life и клонът се казва Дик. Трябва да надминем Дик. Hello, it's Dimitri. I was wondering if I could knife your ass tonight. Дефюзваме сега, защото сме мъже и не ни ебе. Готик, ти някакъв сексист ли си, човек? Скаш, защото сме мъже. Ще сложим едно C4 тук, за да взрим този генератор, който ще отвори тази врата, за да може да минаваме оттам. Какво става тука? Яхме ли една мина и тук? Не, брат. А мината? Ой, защо е толкова здрав? О, фак! О, фак, не пак! О, колко е здрав, вау! Пак ли бе? О май гад, колко съм много, нямам патрони се. Фак, че съм тъп. И сега ще поправят генератора. Ха-ха, някой ти настъпа мината. На поинта. Енче прокси ми е единствената такава от най-хубавите карти. Не знам как се казва, съжалявам, ако има някакви сега порта на тая игра, дето са играли... Още някой настъпа мината. Има някакви порта на тая игра, дето са играли 400 години. Моля ви се, не ми се смейте, нали? Знам, че съм слаб, ама. О, шит, Димитри! О, шит, it's Димитри! I'm the best around! Ще го това не видим, е. Причина на цензура, виждате ли го? Кога ли е така? Не се качи на главата. Не, паднахме, чат, паднахме. Паднахме, чат, не бяхме първи. Това е. Много сме слаби. 12-2.
Добре, нека изиграем още една игра. Това беше прекалено бърза според мен сега хората. Окей, за игра какво става? Значи идваме тук и вземем това. И го мъкнем. Даже знам къде вървя. Гледам, че там има някаква... О, шитня, видях ти ли ви снайпера сега? Интересно. Инфарк! Сидиш си ти? Сидиш си ти? Изведнъж чуваш... Фуча! О, ще движи ти ли фуча? Той е тука. Не видим я... Ще бъде някъде тука. Ето го, видя го. Страх ме! Той ще дойде да ме наръга в задника с ножа, аз съм сигурен. Knife to meet you ли? О май гад, зад къде съм? Добре, ние трябва да вземем това нещо там, дето се намира. И да го занесем. Ей тука. Учи. Ама нещастник, вижте го къде е скрит долу. Мислех се, че няма никой на поинта и че нали, отида и ще се сникна, ама явно не е. А това е отворено вече. Ти от мост, че за себе си, бе? Така една бомбичка тука. Една бомбичка тука. Упс! А, мина, нарочно ли беше? Ще кажем, че е било нарочно. Ох май гад, видяхте ли го това? То пич глата му няма... Археолозите трябва да я намерят някъде в космоса. Ще седи и кампи тук. Чакай сега, ние сложихме това, деливърнахме го и сега трябва да отим да взрим някои от тия двете неща. Come to the left side, bro. Паднем в шахтите, отиваме да живеем като косонурките нинджо. Продължаваме напреде. Бам, пойте аз стълбичка е така, без ръка, без. Топич, това нещо. Состраш му, приятел, бе! Ако можех да стрелям, ще да е хубаво. Е така, една миничка в центъра на нюшчето, никой няма да очаква. Като е тази, виждате ли? Не очакваше. Какво става? Оу, шет, видях ли го? Так, какво и става? Защо? Оргазъм ли получи? Планинг, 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 планинг. Рън, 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 рън. Защо никой не идва? Защо никой не идва? О, не видим, ще баняк да не ми дефюзнат те четирата. Ети пари за кифтета. Да не този не видим, ще баняк. Представете ли си това да направим наистина? Кой го ти... Кой го дефюз... Къде е от другия отбор? Motherfucking no, you're driving me insane. Кино я и забари автор ме! Нищо лично, брат. Оня път беше първи от твоя... Вече...
сам. Ой, там има някакъв печ. We blew the objective, destroyed the objective. Ами бро, вися, аз току-що взриви. Аз свърших всичката работа, искам бонус към. Искам бонус към заплатата, ако може. На Паладинс може би да, може би не, ще видим. Знаеш как се чувствам? Ако се чувствам... Ако имам желание към Паладинс такъв. Има някакви единици, просто се ставаш и се казваш... искам да се играе Паладинс. Сега продължаваме... Win! Ето вижте, даже играта ми го казва. Даже играта ми го казва каква е моята съдба. Чакайте, ние там трябва да заложим бомбата. Той никой няма да очаква, аз да съм толкова мазен, че да хвърля една мина в краката си, да заблоколя тук зад колата, след това да се върна назад, да скокнат. Отиде тук и да се скрия за тия това, нали? Bitch, you just got 360 no-scope juked. Това пич, не очакваш, че съм толкова шашав, не? Шахав? Шашав? Знам, някак се. Хвани тази мина, бро. Тя отиде тук се качва, тя е тук и той също няма да очаква, вижда ли? Това да ми въкна артилерията отгоре. Ето тук една миничка. Крилете, така и ставате кашон. Да бъдете. Gotta be one with the кашон. Да, миничка е така отгоре. О май гад, тук ли е фърми? Оу фак! Трябва да съм по-непредвидим, докато се предвижвам. О май гад, колко са много! Трябва да съм по-непредвидим, нацепва се сам на всички. Джалопи? Оу шит, Стрендж Гайз, мерси много за 20 бита, бро, чакай, че не съм ги чул. Не, джелопия вратнах. О, толкова унищожиха. Съжалявам, че съм изпуснал битове. Мерси много на всички, които битвате. Оценявам, че го правите, ако може. Ето акил е за вас, между другото, давате битове. Тъй, че живи и здрави да сте ми всички, обичам ви. Опит си помисли, че това е, имам нещо лично към него. Върлих си мината и тя още във въздуха беше прецакана от невидим шибаняк май. Абе, какво става тука, бе? Кой пъшка, бе? Ето някой настъпа мината. What the fucking shit? А, сентрето ли е? О, сентрето май. Топич отива невидим, вика. Ача! И умре. Хареса. Окей, найс. Еми, бърз се справяме. Добре се справяме. Добре се справяме. Гордо. Не знам, аз не знам мапа всъщност. Тази част от мапа въобще не знам. Откъде мога да мина надясно? Мога ли отида тук? Ей, така една мина и там. Ау. Добре, тук като дойда тръгвам надясно. Трябва така ли? Така? Ако се покажа от тук, сигурно ще ме чакат 10 човека. О май гад, тоя хил, ти лут ли си? Сега някой ще иди да го дигне, сега някой ще иди да го дигне, аз съм сигурен. Гледайте се, слушайте. Или няма да го дигне? Толко жалко. Добре, не вярвах просто, че са толкова много. Трябваше да убия един и да избягам место да се набивам. Оп, някой. Май отиде да барне някой. Да чух почужуш. Оу, шит. Нека са на уя, така ли се чете някъм между другото? Какво става, бро? Get fucking wrecked, my boy! Нинджа ще ми се правиш, ти не знаеш как са нинджи, бе. Е така се правим. Оу, fucking shit, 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 shit. Чакай, не мога да сложа мина, what? Такъв взор. Оу, shit! What the fuck? Не ми даваш да правя нищо? Ай, добре, може би нещо мишката ми се прицакава. Няма проблем, не можех да стрелям и не можех да фърдам бомби, което беше странно. Да не би някой тия пичове да има някакъв специален скил, не знам. Въпреки че ако има, това ще е най-опнатия скил някога. Браво бе, see force on the objective. Ако си мислиш, че ще дигна, но се лъжиш, защото в момента си готов за скарата, човек. Разбираш, просто си купче на краченца и... Добре, първи съм, това е важно. Колко ще е стрима, докато не пръдни гущера.
някакъв час. Това от лост ли е? Обездвиха ни C4-то, защото не стават толкова лесно, защото бяхме мрели, защото хора ми са... Добре, една миничка тука и после тръгваме на сам, показваме се от тука и по. Е така, може бе? Може бе. Ай така. Това е много важно да бъде убито. Ааа, Юсанова, бич, не видим! От... Мината, мината, отив мината! Ай, това е наш. Живи сме, бе! Топиш с картежницата, как се лагна. И върви към стената. Имаме още 5 минути. Вау! Вау, целият клип ще е как... Как такова, ме? Съпитваме да се нацепим от тя. Хвърда ще намина и тук отгоре. Защо пак не мога да стрелям? What the fuck? Нима мишката ми умира след всички тези години. Охо! Аха, нека пробваме така. Едно хо-хо-ха-ха в чата. И се надяваме да реши проблема. Аре, аре, заложиха го, дайте, дайте, не сме мъжи. Някакви гейтове унищожават нашите печо, аз даже не знам кой гейт сме унищожили. Там някой нещо зарежда, някой от нашите умира. Не знам просто, не знам какво да ви кажа, живота ми е трудно. Ето така. А! Фак и ще топи всеки шибан път. Поне убих някой с мината си. Ама и давай една мина. Е, тая мина там също. Количката е много готино място. Ако от нашите залагали. Добре. Вече ще спрем да се набиваме самички за 42 път. Планted an arm. Nice. Това е топич, това е топич! Това е топич! Неговата кожа! Fuck it, ще те дажим жаско. Как то ги насра всичките от бой, бе? Добре, вижте каква е схемата. Опа! Първата е там една миничка. О, не, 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 моля се, моля се, моля се, моля се, моля се, моля се! Така, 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 така. Е така, зад врата. Това го убиваме да не вземе да стане. Това ми дава патронки. Аз фърдам една миничка точно върху луканката. Йотик, защо казваш на всеки поинт луканка, бе, бро? Вземи си мишник. Това ми пише шур. О, защо ми пише шур? Защото съм го видял ли какво? Ми... Това беше една игра с прокси, където просто слагате мини и получавате безплатни килове. Също е хубаво да такова. You don't miss with that shotgun, do you? Му напиша само 4300 часа Team Fortress 2. Така че, пичове, това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте. Ако клипът ви е харесал, оставете един лайк. Ако не ви е харесал, оставете един дислайк. И аз ще плача, после няма да спа. И бай-бай!